Здравейте на всички! Добре дошли в епизод пореден на нашите сесии Lunch and Learn. Моето име е Валентин Тонев. Част съм от екипа на Encorp от точно една година. Днес отново ще поговорим за тестване. Това е своеобразно продължение на лекцията, която имахме от 4 януари на моя колега и ментор Христо Сеизов. Тази лекция може да намерите в екипа на нашия YouTube канал Martin the Blockchain Guy. Нека започнем. Преди всичко, да преминем към съществените неща, искам да ви запозная с няколко интересни факта. Като първият е на 26 април 1994 година самолет на Airbus A300 прави граждански полет. В момента, в който захожда към пистата, самолета ненадейно се разбива. 264 души плюс екипаж загиват. При допълнително инвестигиране на инцидента се разбира, че има някакъв проблем се е проявил с системите за асистенция. Подобно на този случай, на 14 август 2003 година, малко след 2 часа през нощта, електрически кабел в Северна Америка се допира до храст и оставя над 50 милиона души за 2 дни без ток. По принцип това не би трябвало да се случва, защото при такова събитие трябва да се включи аларма в контролната зала на дружеството, но това не става, защото никой не е проверявал от няколко години. През април 1999 година заради софтуерен бък предизвикал загуба на стойност 12 милиарда долара, хората наблюдават взрив на совалка, която цели изпращане на сателит в околоземна орбита. И последният пример, който ми е любим, през 85-та година на 20 век, устройство произведено в Канада, наречено ТЕРАК 25, което служи за лъчева терапия, понеже не е било проверявано при самото му сглавяне, както и последващо тестване, води до това, че трима пациенти имат сериозни изгаряния, а други трима губят живота си. Започвам с тези факти, първо защото дебело искам да подчертая колко гаден е живота, за сметка на това непредвидим, и какво би могло да се случи, ако не прилагаме добри практики при изработката на хардуерни и софтуерни продукти и още продукти като цяло. В случая днес ще поговорим за една от добрите и доказани практики в софтуерната индустрия, и това е осигуряването на качество, или както вашите дядовци го знаят, ОТК. QA-тестинга е критичен аспект в разработването на софтуер. Той служи за да осигури комфорт на продукт-оунерите за това, че техните продуктите, които те разработват и искат да предлагат след това, отговарят на техните задания. И в тази презентация, както виждате от булетите, ще коментираме колко са важни подходите, какви са различните типове на тестове и добрите практики. Така, защо софтуерното тестване е важно? Софтуерното тестване помага да идентифицираме и да поправяме и оправяме бъгове и дефекти преди нашия продукт, нашия софтуер да достигне до крайните клиенти. Тестването подобрява общото качество на софтуера ни и на продуктите ни и осигурява и ни гарантира по-добър user experience. И също така помага да се редуцира или да се избегне някаква загуба на пари, след като софтуерът е бил доставен при нашите клиенти. Сега искам да направя бърза препратка към лекцията на Христо, като повторим какви са типовете тестване, които ние прилагаме. Започваме с най-ниско ниво и това са юнит тестовете. При тях ние правим проверка как самите малки юнити, малки блокове от код, от логики, работят, дали работят по начина, по който ние искаме. Преминаваме към integration testing. Тук проверяваме как самите малки юнити си взаимодействат помежду си, дали работят правилно. Функционалното тестване проверяваме дали
текущата разработка отговаря на requirements-ите, на заданията, които са ни дадени и които девелоперите са разработили. Performance testing, това е тестовете, които ние провеждаме, за да проверим как системата, продукта, който сме създали, реагира при различни обстоятелства на товарвания. За пример, как би реагирал нашия електронен магазин, когато 10 000 юзера се логнат на черен петък. И acceptance testing, или business acceptance testing, това е тестинга, при който вече проверяваме цялата система, целият продукт, как би се държава при крайния потребител. Добри практики, това отново е препратка към лекцията на Христо, е да се сформира или да се осигури екип, който да се занимава само с тази дейност. Друга добра практика е да се направят процеси, които да бъдат добре синхронизирани с останалите участници в това занятие. Разбира се, да се помисли и да се изгради стратегия, нещо, за което ще говорим малко по-късно, за автоматизирани тестове, инструменти, които бихме ползвали и как да ги направим по-ефективни, за да се редуцира цената, която бихме платили. Всички тези изброени неща регулярно трябва да се ревизират и да се апдейтват и подобряват, така че да отговарят към текущия момент на бизнес нуждите ни. И нещо, което аз харесвам, е на някакъв малко по-късен етап от разработката да иволвнем крайните потребители или клиентите, които са ни наели, така че те дейно да участват в тестовия процес, така че да бъдем напълно сигурни, че покриваме техните нужди. Automation testing. Какво е това и какво всъщност седи за тези доста секси фраза? Автоматизираното тестване by the book е формулирано последния начин. Ползването на софтуер и софтуерни инструменти, различни от софтуера, който тестваме, които да изпълняват повторяеми действия с ясно зададени входни критерии и ясно определени изходни критерии, които да ни показват дали резултата, който целим, отговаря или не отговаря на нашите изисквания. Искам да отделя един малък сегмент за нещо, което защитавам, и това е защо има automation testing, което би трябвало да е панацеята на осигуряването на качество, но защо продължаваме да тестваме ръчно, защо тестваме на ръка. Тук презентацията в нейната добра изработка приключва, затова ще карам побележки, малко по-окопелно. Какво представлява първо, нека да започнем с това. Какво представлява ръчното тестване? Ръчното тестване, което е доста близко до съзнанието, представлява следното нещо. Реален човек да отиде да вземе телефон в ръка или да отвори съответен сайт на своя браузър или да отиде до конкретно устройство и на ръка да премине през всичките опции, възможности и услуги, които то предоставя, така че да провери дали то отговаря на изискванията, дали работи правилно. При автоматизираното тестване, както казахме, използваме скриптове и инструменти, които да повтарят действия вместо човека, които да отново да проверяват дали системата, която се тества, работи спрямо очакванията. Тук искам да вмъкна нещо, което рядко чувам някой да говори, но това е преди да започнем всеки тестови процес, трябва да определим каква е цената. И тук не става дума само за пари, което е в основата, но тук трябва да проверим какво бихме платили от страна на време, крайни срокове, човешки ресурс, хардуер понякога.
Затова, нека да ги измерим двете неща. Ръчното тестване е ефтино и по-правилно да бъде избрано в ранни етапи на разработка или когато подхождаме към неща, които са малки като услуги и няма смисъл да отделяме ресурс да правим някаква автоматизация. За пример, най-простият пример, това е една логин форма, в която искаме просто да проверим дали при въвеждане на правилно потребителско име и правилна парола, потребителят успява да се логне в нашата система. Няма смисъл да отделим час и 30 минути до 2 часа да пишем автоматизация, при положение, че за 15 минути може да го проверим на ръка. От друга страна, автоматизираното тестване е скъпо, пак в... Ако те трябва да го приложим в началото на разработката си, защото се случва бавно и има много сериозен планинг, който седи зад него. Така че нека в следващите няколко слайда да преговорим тези неща. Ръчно тестване, ефтино, подходящо за ранни етапи на разработката и е добро, когато правим usability testing и exploratory testing, т.е. когато проверяваме крайния продукт, как би работил. Проблемите при ръчното тестване е, че когато повтаряме, да кажем, тестове на ежедневна база на система, която вече добре познаваме и сме я проверявали многократно, е, че се проявява човешкия фактор, който може да допусне грешка и да не може да намери критичен бъг. Затова аз намирам това за скъпо, защото в крайна сметка, когато се изпусне нещо, то отива до крайния потребител и то струва пари или струва уронване на престижа на даден продукт или организация и го определям като изключително опасен. Също така, ръчното тестване на късни етапи от разработката е много време отнемащо, защото с скалирането на дадена система отнема много повече време или много по-голям екип, за да може да премине през всички тестове, така че да гарантира качество. Автоматизираното тестване, както казахме, е скъпо в ранни етапи на разработката, много време отнемащо и когато започнем да го развиваме и да го правим, има сериозен процент от време, в което ние трябва да се връщаме към вече написаните ни тестове, да ги проверяваме и да ги променяме, да ги поддържаме, така че те да бъдат актуални на етапа, на който се намираме. И все пак автоматизираното тестване е препоръчително, защото в дългосрочен план пести пари, повишава по-добре за нас. За съжаление, автоматизираното тестване изисква специфични технически експертизи и отново пак казваме време отнемащо. Подходи към автоматизираното тестване. Тук отново презентацията ни остава недовършена и по-скоро малко в свободен стил ще опитам да обобща кое е най-важното нещо за нашите автоматизирани, за подхода, който ние подаваме при автоматизацията. Когато имаме такова задание, когато сме решили и сме обсъдили как бихме процедирали от тук нататък, по принцип трябва да започнем да го правим, нали така? Отговорът също е не. Ами най-важното нещо е ние да планираме своите автоматизации. Като всяко нещо, което изисква успеваемост в дългосрочен план, така и автоматизираното тестване трябва да бъде подложено преди всичко на сериозен анализ, диалог с нашите колеги и да се изгради много сериозна стратегия още преди да започнем да го правим и да го изграждаме.
неща, които е добре да обсъдим, това са защо автоматизираното тестване е скъпо. Преди всичко изисква да се намерят правилните тулове, инструменти, с които да се запознаем, да започнем да работим с тях и за които да заплащаме. Нека гледам своите бележки. Добре, нека да обобщим. Автоматизираното тестване какво прави? Автоматизираното тестване ни помага да бъдем ефективни в дългосрочен план, помага ни да пестим пари за организациите, на които партнираме, на които съдействаме. Подобрява точността, с която ние провеждаме нашите тестове и анализираме нашите резултати. Правим по-добро покритие на системата, върху която работим. И в общи линии, ако трябва да съм честен, това до тук искам да спре нашата презентация. Като тя няма да е последна по тази тема. Ако имате някакви въпроси, сега е момента. Аз мога ли да питам нещо? Удобно ли? Разбира се. Здравей, първо, Валю. Много добра лекция. Примерите бяха много ясни и много показателни, за което много ти благодаря. Ако мога да вметна нещо, понеже говори за ранното тестване, то е супер важно ранното тестване, тъй като спомага самия продукт да излезе с минимално брой бъгове и да бъде съответно и минимално ефтино да мине самото тестване. Това, което бих желал да попитам, ако можеш да отговориш, понеже знам, че сега си наблегнал на автоматичното тестване, можеш ли да дадеш примери за автоматизирано тестване? Благодаря ти. Пример в кой аспект? Като тулове, като майндсет? Като тулове, например, да. Като тулове. Разбира се. Сега туловете, които са признати от индустрията, те най-общо се делят на три подвида. Първи пример, който мога да дам, ако искаме да тестваме уеб страници и уеб приложения, най-добрия, доказал се във времето, това е Selenium WebDriver. Той е open source, безплатен е, изключително ефективен. С него се работи предимно с скриптови езици, като Python, като Ruby, може да се ползва с C-Sharp и Java. Ако искаме да тестваме интерфейс и функционалности на мобилни приложения, тук имаме също open source решение, което е Appium WebDriver. Appium Driver. По същия начин трябва да знаем някой програмен език. Ако искаме да тестваме бекенд или апита, ползваме Postman. Това също е в по-голямата си част безплатен инструмент. Ако искаме да правим перформанс, лоуд и стрес тестове, най-добрият отново безплатен тул, който аз съм намерил за момента е Gmeter. Това са три тула, с които е доста полезно всеки един manual тестър, който иска да се развива, да се запознае. Надявам се да ти отговорих. Добре, благодаря ти много. Отговора ми и то доста обяснително. И още веднъж благодаря за страхотната лекция. И аз благодаря. Други въпроси? Здравей, Валю. Христо е тук. Един въпрос да ти задам, понеже спомена за разликата между manual и автоматизирания тестване. Според теб, кои са слабите места на автоматизираните тестове предвид нали, дългото време за разработване?
Можеш ли да поговориш малко повече къде са критичните точки, примерно промяна на спецификация и UI? Да, разбира се, благодаря ти за този въпрос. Тъй като, както пролича, не започнахме тази сесия добре. Слабите места на автоматичното тестване, първи пример, който даже доскоро дискутирахме на работното ми място, е автоматизираните тестове фейлват там, където се правят много чести промени в софтуера. Елементарен пример, няма смисъл да се прави автоматизация за нещо, което се променя много често. Да кажем, дизайн на една уеб страница, която търпи промяна на, да кажем, седмична база, е абсолютно безсмислено да се отделя време и ресурс да се пишат автоматизирани тестове, защото страницата в конкретния пример би се променила и това автоматично би довело до фейл на нашата автоматизация, би я направила неизползваема и би ни върнала няколко крачки назад, защото трябва да се върнем, да я ревизираме, да я променим, да я тестваме дали дава необходимите резултати. В този момент идва понеделник, дизайна отново се сменя и трябва да почнем от начало. Това беше първо, мисля, че отговор на първата част от това въпрос, Христо. Имаше ли нещо друго? Благодаря ти. Ще продължа с един друг въпрос. Какви са плюсовете на автоматизираните тестове? Можеш ли да ни разкажеш малко повече за начина на изпълнение и това, примерно, как се създава един хубав тест сет при автоматизацията и какви са, може би, най-важните неща, които получаваме като обратна връзка след изпълнението на тестовете, защото определено автоматизираните тестове много бързо може да се изпълняват. Автоматизираните тестове са най-ефективни, аз ги намирам за най-полезни при изпълнението на така наречените регрешен тестове. Регрешен тестинг се прави в следната ситуация. Когато ние сме докладвали някакви бъгове, от своя страна девелоперите са ги фикснали. Първо ние верифицираме дали те са оправени, но след това трябва да се премине към съответния регрешен тестинг, когато трябва отново да се премина през цялата система, за да ревизираме дали вследствие на работата на девелоперите и техните фиксове, дали всички останали функционалности продължават да работят правилно. Пример за добър тест сет. Това е доста общо понятие, но за мен добрия подход, така да го наречем, към автоматизираните тестове е да първо, преди да започнем да ги пишем, е да разделим системата на отделни малки сегменти, да ги анализираме много добре и на тази база да създадем съответните тест сетове. И, разбира се, най-добрата автоматизация е, след като сме минали по тези стъпки, е да сме сигурни, че покрива минимум 99.99% от цялата система. Защото това пропусна да го кажа. За разлика от човека, машината не се уморява, не прави грешки, тя работи за нас постоянно и с повтаряне, което ни дава много добра обратна връзка какво е текущото състояние. Също така ни дава много, много добър репортинг, който ни помага по-добре да комуникираме евентуални текущи проблеми или възможности за подобрение на продукта ни. Надявам се, по този начин ти отговорих. Да, благодаря ти. Сега ще продължа пак още малко, понеже спомена пост от въпроса на нашия колега. Какви метрики можеш да дадеш за пример от нашата работа до сега с Postman? Какво извличаме ценно като информация от тези заявки, които правим към нашите бекенд? Конкретно в контекста на нашата работа, това, което аз на дневна база проверявам по няколко пъти, това е дали секунда да ме прекрача някакви конфиденциални
граници, но това, което аз си правя като проверки на дневна база на ръка или съм си задал период от време, на който искам да сървам тези тестове, дали критични за нас сервиси, услуги работят, дали връщат необходимата информация към мен, което на мен ми осигурява знанието, че то работи и към потребителите на нашия продукт. Добре, какво ще кажеш за допълнителното, примерно като време за отговор на тези заявки? Нали, ние извличаме доста повече неща като информация от тях. Това е също хубаво, може би, да се спомня. Разбирам въпроса за хората, които по-късно ще ни гледат. Може би Христо конкретно адресира времето, за което времето от стартирането на тестовете, какво време отнема на нашите услуги, т.е. те колко са натоварени, какво бързо действие имат и как връщат, за какво време връщат отговор до нашите потребители. Благодаря ти, Валю. И аз благодаря, Христо. Други въпроси? Добре. Приемам тази тишина за това, че няма допълни. Може би има един въпрос? Да, слушам. Каква би казал, че е разликата между build версия и release версия на продукт? Кога считаме, че вече имаме версия за релиз? Докъдето стига моето разбиране, или както разбирам въпроса, билд версията е такава, която е на междинен етап от разработка, която по-разбира на девелопера, отговаря вече на изискванията, които са зададени. Това е версията, през която тестерът прилага своите тестове и след като ги верифицира и види, че всичко е наред, вече пуска като релиз версия, т.е. версия, която е готова да бъде предоставена на клиента или на потребителя. Мерси. Валка, здрасти. Имам въпрос относно автоматизираните тестове. Примерно, юнит тестовете, от кого трябва да бъдат писани? QA или самия програмист, който е написал кода? Това е страхотен въпрос. By the book трябва да бъдат писани от човека, който създава кода, от девелопера. Но понеже до момента 5-годишния ми опит показва, че всичко е много, много относително и то винаги се съобразява към текущите бизнес нужди, затова вярвам, че QA също трябва дейно да се включи в писането на юнит тестове. Също така, през писането на юнит тестове, припомням за нашите зрители, които ни гледат, са тези тестове, които проверяват отделните парченца, отделните ентитита, как работят. Не знам, успях ли да ти отговоря? Да, благодаря. Добре. Още някой? Здрасти, Валю и Иване. Аз имам един въпрос. Кога според твоите познания е задължително да имаме automation testing? Кога смята, че е необходимо да го имаме и не е необходимо пред manual testing? Кога? Или по-точно да се изразя, има ли ситуация, в която automation тестинга е напълно задължителен? Извинявай, би ли повтори последната част? Да. Дали, има ли такива ситуации, в които automation тестинга е задължителен? Както казах по-рано, automation тестинга е задължителен
подход, майндсет, сбор от инструменти, когато се разработва проект в и система в дългосрочен план. Тогава задължително трябва да има автоматизация, която да се развива и да се ревизира и да се построява паралелно с развитието на самия продукт. Или иначе казвам, както казах, винаги е по-добре да имаш автоматизация. Дори ако тя не обхваща на 100% разработката, системата, дори да покрива отделни сегменти от нея, пак е по-бенефиша, отколкото да се разчита на ръчно тестване или въобще без тестване, а само на честна дума. Благодаря за отговора. Като говорим по тази тема, може ли да обясниш какво означава тест coverage? Тест coverage, то е self-explanatory. Това означава колко от твоите тестове, каква част от системата, продукта биват покрити. Така го разбирам и това е най-краткият отговор, който мога да дам. Супер, благодаря. Аз да задам още един въпрос, който е провокиран от въпроса на Ники за билд и вече релиз версията. Какво е мнението ти за рънване на автоматизирани тестове на релиз версия? Моето лично мнение е, че разбира се, това е нещо, което пак би донесло стойност и би дал яснота доколко е стабилен и качествен продукт към текущия момент. Разбира се, в зависимост от тестовете, които искаме да рънем, преди това трябва да поискаме разрешение от хората, които отговарят за средите, за сервисите, които го обслужват, така че да не го счупим. Благодаря ти. Окей, други въпроси? Добре, в такъв случай предлагам да преминем към края на нашата сесия, ако някой не иска да добави нещо. Добре, ами в такъв случай благодаря за отделеното време, благодаря ви за въпросите. Бяха много полезни, надявам се информацията, която сте получили също да най-малкото да е провокирала някакво любопитство във вас. Това ще е първото от много наши събития, които ще покриват конкретно тестването и осигуряването на качество. Ако ни гледате в YouTube, бих ви подканил да тествате subscribe бутона или абонамент, ако ползвате българската версия. След това, ако желаете, тествайте какво е поведението на лайк или dislike бутона. Всичко помага. И ако искате да тествате с времето тези функционалности, може да натиснете бутона, който представлява камбанка или чан, както казват някои наши приятели, за да бъдете сигурни, че всяка седмица получавате важна и приятна информация. Благодаря ви за отделеното време, благодаря и на екипа на Encorp. Желая ви всичко добро!